Ето тук нещо трябва. Не, за това. За светкайца? Не, за За свет. видео. Момчета в момента клип правя. Чакай да видим къде е лампа. Ага. Лампа? Първия Survivor. Его горе, Чакай да фана. Ага, ето го. Фики от тук вече не те виждам, само си като сянка. Чакай да светнам. А, не, така са. Его. Това е. Перката да документираме. Тя е важна. Някой има ли представа колко е часа? Към Чакай. 10. Кой си Към бе? 10. Представи се, момче. Приятно ми е кобрата. Намираме се на перките. Да. В много подходящо време за велосипеди. Направо превъзходно. Гарантираме. Ага. Това е другия участник, само че избършва малко. Опа. На него ще го направим в дискотека. Добра работа. Това е. Така. Още линии. Значи ще се казах, обектива ми се замърси, момче, да мога да го избърша. Са към 10. Че изкарам телефона, бе. Ето маймени. Да. Баш байкара. Не баш байкъра, Документираме часа. баш снимача. Колко е часа? Чакай малко. Не може да фокусира. Оп. Хвана го. 9:46 или 8? И 8, да. Да, Седем. и 7. Часа е хванат. Всичко хванато. Да. На място от събитието, да, специално за Колбиги Фарм и всички, които спят в момента. Ние сме на върха на войната и не е много яко, леко бриз има. Да, както Много виждаш. приятен бриз. Чакай, че в момента ни... Ага, ето го. Чакай, фокусираме тия двамата. Може да се види по колесата какво става. Всеки няма да спрашка, просто предната кума е блокирала в сняг. Пълен демон. Виж, бати мутант. Ето това е новата бегачка на кобрата. Ага. Киро. Ето тук се вижда Киро е затънал, както винаги. Аз ще ви кажа, Киро, ако не си чупи каската, затъва. Да, едно от двете. Да. Трябва да го хванем пак, това път нормално. Пуши. Киро, крий цигарата за пред майка ти на тази срама. Крия. Съжалявам, зрители, че не може да видите повече, всичко е мъгла. Яко вали сняг. Перката шуми. Да. И ние сме добре. Вибирай го. Благодаря. Цял. Чакай да го загаси.